първото хвърляне. Их, че хубавец, бе. С първото хвърляне. Их, че хубава рибка. Их, че хубава рибка. На силикончева арбичка. Зимен хубавец. Зимен хубавец. Голям, голям. Голям. Голям, огромен. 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 С второто хвърляне. С второто хвърляне. Закачил се много лошо. Много лошо се е закачил. Да не успея да го извадя. Стой така, стой. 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 Ох. Стой. Стой, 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 стой. Стой. О, голям. Голямо нещо. О, добро. Голям, голям. Ей го, колеги. Голяма риба. Браво. Браво, браво, браво. Огромен, може би е към 50. Да. Горе-долу към 50. Браво. По принцип не нося кеп, но днеска реших да си взема поне грипера. Огромна риба. Огромна. Огромна риба. Браво. Браво. Огромна риба, хора. На любимото ми място. Айде, заминавай обратно. Оп. Браво.